В момента сте на обиколка в нашия страхотно невероятно страхотен град, село, не съм сигурна какво е, защото не е нито едно от двете. Нека да не се отклоняваме от темата и да продължаваме натам. Имах предвид, че това е обиколка на место. Ще видите по-големите забележителности, като например ето тази изгряваща звезда Ани Ценова. Здравейте! Много съм притеснена сега, защото не чувам от тази невероятна музика. Но, питайте каквото искате. Така, освен тази ново изгряваща звезда, тук също трябва да посетите задължително, когато дойдете, новата метал група Петър и Румен на втора. Ето сега ги виждате, чакайте малко. Знам, аз не мога да спра да снимам себе си. Много ми е трудно, но все пак вижте тази ново изгряваща метал група. Ето ги тях. Така. Дайте малко да е. Кой беше Рокфест? Така. 18 и 19, точно преди нашите външни оценявания. Те ще свират. На въздушни инструменти. Ще ги подгрява Металика първия ден, на втория ден ще ги подгрява Мегадет. Това е най-новата информация, уважаеми слушатели! Ето това е! Още от сега почвам да загрявам с косата си! Да не се отклоняваме от темата. И да ги попитаме какво мислят за този чалга фест в нашото градче селско. Чакай малко, не бързай сега. Много е готино. Не струва! Много е готино, направо ми да повърна. Каса кефи беш, каса е с кефи. Ето го. Ти какво мислиш за този чалга фест, който е дошъл тук при нас? Никой ма не е бава за живо. Моля, много тъпно. Така звуча. Само това. Хайде, отпуснете душата си, коментирайте всичко, което видях. Нека се предоставим в интервюта. Да я оставим малко. Сега сме на групата Петър плюс Румен на втор. Така и не ми отговорихте с пълен отговор, какъвто се изисква на външното оценяване по български език и литература в 7 и в 12 клас. Да се върнем на въпроса. Какво мислите за този чалга фест? Не ма гледаш ма в очите, като ти говоря. Чакай сега, че се чувства много ниска. Чакай, че не виждам. Какво да кажа сега? Какво да кажеш, Мали? Какво мислите за чалга феста? Много е яко, Мали, чалга е фест. Супер е. Ще звучи чалга. Много е яко. Какво мислите за тази новооткрита извираща индустрия в България? Слушаме ви. Ако може да се отпуснете душата, да кажете всичко, което мислите. Аз мисля, че този фест е просто прекрасен. И ако другаря Цветанов уважи да дойде на този фест. Много ще се радваме Бойко Борисов да ни напишете едно есенце и да го прочетете в тема. Какво мислите за Бойко Борисов? Само няма да ме буташ! О, ще напиша свиня, идиот, селянин, екстра. Ама искам с по-литературни думи. Облечете го в литературни думи. Като какво? Експресивна Борисов е олицетворение на прасе, простащина. Според вас, кой политик или политическа партия трябва да е на власт в нашата процъфтяваща страна? Слушкаме. Труден въпрос. Слушкаме! Какъв беше въпроса? Забрай. Ето, че тук някой има наглостта да минава и да не спре покрай тази... Има таксинченце. Извинявам се. Ще трябва да се осамотя малко със себе си и да ви кажа колко съм специална. Така, вече това приключи и ще снимам отново тези страхотни звезди и една, която се влачи с тях, явно е фенка. Не се знае, сега ще попитаме. Здравей! Това беше... Извинявам се, че се отделихте от мен. Сега отново ще започнем с... И да попитаме тази... Добре, няма да отблизо. Викайте ни отдалече! Вие коя сте и какво правите тук? Всичко за пари! Правите ли... Чакайте да ви кажа на ушенце.
И това правя. Ау! Кога ще можете да ме удостоите с едно посещенице? Ау! Добре, хайде ще чакаме. Имате ли някакви изисквания? Да, дай само в апартамент. Добре, на свещи, рози, ароматно винце, сметана, цялата ще бъде за вас. Добре. И лютеница, и чушки с боб. Да. И наденица с боб. Така. Знам, че сте любителка на Сега е 10:30 вечерта по сутрешно време. Това беше репликата на деня. Предаването животът в Месдра. Не, все пак мисля, че трябва да продължим, защото мисля, че ще ви е трудно да прекратите такава среща с такава личност. За това продължаваме с интервюто и ще попитаме тази звездата, новоизгряващата, Румен На втора. Вие, Румен е на втора. Какво очаквате да се случи през това лято? Слушаме ви, уважаеми Можете ли да Румен. говорите? Кажете, каквото и да е, това ще бъде полезно за нас. Другарио Нетер, моля изкажа. Ето, че научихме. Току-що чухме някакви думи от тази личност. И научихме някаква екзалтирана фенка тук. Не се знае баш какво и трябва на нея. Това, уважаеми, ще си го напишете в гугълчето, ще си го прочетете и после ще... Кой? Сега питайте Петър. Пачи от Какво мислите да стане през 21 декември? Тук чуваме някакви нецензурни думи! Съжалявам за нецензурността си. Извинете ми! Не верни беше Пачи. Без бавка, бе! Без. Втора вечер, нема да се повтори. Крачуни малчо! Нема и нужда. О, Малчо! Крачун! Малчо! И сега, имате ли любим цвят? Бембено! Нещо цветно. Бембено! По-точен литературно облечен отговор. Та не обажда, ако може. Мой любим цвят е не знам, аз не съм Снимайте дълтонист и нямам прекрасни любими цветове. устни. Моля ви се, не се шегувайте. Чакайте малко, че тук имаме... Махнете се. Нема. Ау, дъкфейс. Моля, разкарайте тази фенка. Аз се разчувствах. Нормална работа. Това беше дъкфейс. Единствено за мен. Очудващо. Моля ви! Очудващо. Замълчете! Щях да остана без Нямате един право нос. да говорите. Сега, моите. Здравей, мамо! Фенката продължава и това... Малчо, продължава. Моля ви, кажете ми колко часа! 10 вечерта по сутрешно време. Айде, наистина, искам да ми кажете колко е часа. Момент. Чувате ли бе 10 вечерта? Часа е ето толкова. Аз не виждам. Аз съм вкарала. Ето, значи часа точно сега е 8 и няколко. Колко няколко? 8. 8 и 8. 8 и 8. 8 и 8. Това ще бъде новия хит на тази звезда. Ще издадете ли нещо относно него? Какво да кажа, освен, че съм лесбийка. От кога чувствате тези чувства, чувствени чувства? Още от Брамак, месец. хидроизолация. Имате ли си половинка? Имам си. Сега ще я видите. Ето коя е била тази! И тук що разгадахме още една мистерия. И все пак имам още един въпрос към Румен на втора плюс Петър. Това е малко обръщане на формата, но ще ми извините. И да попитаме. Моля ви, върнете се! Да попитаме, знаете ли какво събитие има днес? Искам сериозен отговор. Днес има събитие. Деня на пияницата, предполагам. Грешно. Всеки ден е ден на пияна. Деня на странен човек, който по тебе с камера. Не, това не зави. Днес сме 3 март.
Аз викам, днес сме се освободили от турско робство. Все пак бих ви подсказала, че днес е рождения ден на една много неизвестна личност, но все пак личност. И искам да... Да не е Иван Вазов ден. Моля ви, не се подигравайте с този човек. Рамона! Ето, че получихте подсказка от публиката. Ще ви зададем още един въпрос. Къде обичате да пиете вода? От чешмата или не от чешмата? Не от чешмата. Не от чешмата. Чешмата е много хубаво. Тогава... Кажи! Крачун! Искам само да се втъркам в тази... Не е верно! Това е много интересен... Да. Бихте ли ни казали нещо? Добре, как сте? Добре. Така като си гледах филма и видеха Какво мислите за... Вие как се чувствате като барабанист на новата група? Разбираш. Погледнете тази реклама и кажете, че вие сте си го купили същото. Знам това, виждам го просто, виждам го. Не се крийте. Кажете какви са впечатленията ви от... Вили! И то си взех и то едно затопляне и си гледам спокойно държа си красота. Този нов сериал, как сме? Да. Имам и на коленка на доктор Ливайн. Аз пък имам... Отново мога да тичам. Това е... И да ритам топка. Разбираш. Аз, Бойко и колегата Борисов, тук ще кажем това много удобно. Много какво? Много удобно. Говно Борисов. Борисов. Ако можете да не обиждате... Премиера! Ако можете да обидите другарят Борисов. Да не обиждате великите личности в ефирно време, защото ще получите строго санкциониране. Бойко Борисов се е Ели, довиждане! Ели, къде ще да сили така? Виж сега, това е незаконно прекрасно нещо. Кама. Вижте колко е красиво. И сега минаваме при най-страхотния магазин, от който всички пазаруваме и няма какво да крием просто. Закина хартия. Емека, екстра. Тук що ви доказахме, че в нашия град хората са достатъчно... Хората са достатъчно богати, за да... Ако може да не ме прекъсна! Съжаляваме. Хората са достатъчно богати, за да пазаруват от тези скъпи, страхотни магазини. Ето, че имаме някакви минувачи. Това не е често срещано в този град. Моля ви, аз съм лично тук на събитието. Лично аз съм на събитието на преминаването на хора в Мездра. Уважаеми слушатели, това няма да се повтори. Разбрах една новина! Нека да ви чуем! Син на този човек! Къде са доказателствата? Шокиран съм. Ще върнем видеото и ще видите, че той вика на него татко. Моля ви, кажете какво е чувството. За какво? Да сте син на този велик Той човек. ми е син? Аз съм велик човек. Аз имам баща. Верно ли? Какво? Верно ли имате баща? Аз имам баща, Вие имате ли син? Аз имам син? Кой е син? Кой син? Ма как се казва? Кой какво? Мисля, че тук ще разбрахме, че този човек има син молив или... Има амнезия! Или не син молив. И както всички знаете, всеки обича да пие с повод. Когато вали и когато не вали. Аз обичам да викам и това ми е в кръвта! Тече в капилярите, вените. И минава от едното предсърдие през едната камера, през... Мисля, че този клип стана толкова дълъг. Това не съществува. Този клип стана толкова дълъг, че няма да имаме време да го изгледаме. Но все пак го посвещаваме на вас, на нашите зрители, на нас, всички ние, които сте направили
сте ни направили известни и не накарахте да повярваме, че всеки олигофрен може да прави каквото си иска и да става известен с това. Ето новината. Новината на деня. Ето такива панталони. И на мен и коша новина. Не бихме. Той е Иван Вазов. Природения Иван Вазов. Природения Иван. Извинявам се за тези неверни информации в нашето предаване. Здрасти, Румене. Здрасти. Иванчо! Как си, Иванчо? Много добър човек. Пием се сега. Да бе, Алевски е много добро момче. Винаги помага на майка си. Това няма да го бъде. Тези няма да бъдат допуснати повече в нашето предаване, уважаеми слушатели, зрители и каквито и да сте. Най-хубавия магазин може. Още сме тук. Това е обида към националните ни ценности. Уважаеми слушатели. Его Румен, тука. Собичката. Моля ви, престанете! Как може да се възникате с тези личности? Това ще бъде последния ни път, който такива невъзпитани хора ще участват в нашето предаване. Невъзпитаните хора на .com. Там може да ги намерите. Капуче! Или малко! Това е Сашко. Не говорете с непознати кучета. Аз ще да си разговарям с Ей, беби! Аз не знам. Ето, че този човек може би е земеделец. Да. Това е ново откритие той го взимате да не го купи някой друг. в Повядай, сферата. Румене, ти го си го свършиш накрая. И тук-що Румен на втора иска да се изяви в нещо. Това е невиждано до сега. Искам да го споделя с целия свят. Извинете, госпожо, търсим едно момиче високо колкото вас, много прилича на вас, но нещо... И забележете, Виждали на къде? забележете, на Мездринския стадион за пръв път се провежда футболен матч на изкуствения терен с осветление, уважаеми слушатели. Това няма да се повтори. Няма да се повтори. И тук сме на гарата или на релсите. Или при настъв предполагаемата къща. Може би сме тук, а може би ни няма. Що не минем през улицата на Стъв? Това и аз се попитах. Хайде да се Моля, не разкривай самоличността на този човек. Стъв. Моля ви, погледнете! Морковче, снимайте докато някой го не е изял. Кашона за ренчиците, не пипай. Си прави салатка. Да. Ето, че получихме и Прозвуча обаче банан. Dolce and Banana. Новата марка в Япония. Какъв? Банана бе. Бабана за шиба. Бабана, аз чакам. Това ще го гледам цял ден. Наближаваме. Това вече са 18 минути. Имаше присъс цензур, защото... Наближаваме най-страхотния магазин в Мездра за дънки 9,99. Прекрасно. 99. Даже продават и верига. Да не повярвате, уважаеми слушатели, че някога такава велика личност като вашата водеща се е купувала дънки Да, от тук. тя е много скромна Аз нашата имам водеща. зелени оттам. Всички са убедени, че тя е много скромна, Много скромна. както тук, що чухте. Това, Най-скромната. щом феновете го казват, това е единственото доказателство. Фенове, бе, ние сме хейтър. Ние мразим. Пак ли сме подготвили? Благодаря ви за омразата, защото това ме прави известна. И все пак да се върнем, знам, че ще ви е трудно да се разделим, но да се върнем на скъпите, уважаеми